Ако до сега Европа само размахваше пръст срещу нас заради мръсния въздух, то сега предстоят и финансови санкции. Новината от началото на месеца не предизвика кой знае какъв медиен интерес, защото беше поредната за мръсния въздух, който по принцип е на дневен ред през зимния сезон. А да си плащаме за грешките на управляващите няма да ни е за пръв път. Замърсяването на въздуха все още е най-сериозният екологичен и здравен проблем в Европейския съюз. По приблизителни оценки на Европейската агенция за околна среда, то предизвиква всяка година преждевременна смърт на около 400 000 души в рамките на Европейския съюз. Около 15 000 са само в България. Замърсеният въздух е причина за сериозни заболявания, като астма, сърдечно-съдови проблеми и рак на белите дробове. Праховите частици представляват смес от твърди и течни частици, суспендирани във въздуха. Техен основен източник са емисиите както от промишлеността, транспорта и домашното отопление, така и от селското стопанство. В България се наблюдават някои от най-сериозните превишавания в Европейския съюз, както на годишните, така и на дневните пределно допустими стойности, с произтичащите от това рискове за здравето на населението. Това ни поставя в челните позиции, в класациите за мръсен въздух. И ако говорим за качеството на въздуха, най-вече в София, то проблемът е на всички нас, на Европа и на света. И ако от другите заболявания можем да се предпазим с хранителни или друг тип ограничения, то от въздуха няма начин. Решенията трябва да са комплексни, а мерките да се изпълняват от всички без толеранс и без изключение. И когато старите автомобили трябва да се спрат от движение или печките с въглища, бълващи отрова, да се заменят, това трябва да стане точно така. Иначе сме обречени на цифрите в статистиката. Започва Гледна точка. България отива на съд заради несправянето с проблема с замърсяването на въздуха. Темата за качеството на това, което дишаме, отблизо следи пулмологът доктор Александър Симичев, който е и съосновател на организацията Въздух за здраве, която вече няколко години се бори за това да дишаме по-чист въздух. Здравейте, доктор Симичев. Здравейте. Какво всъщност означава това? Какво значи тази наказателна процедура за нас? Това значи, че въпреки предупрежденията, които бяха изпращани преди, няма достатъчно активности, за да намалиме нивата. Нямаме достатъчно ефективни мерки, които да намалят нивата на замърсяванията, които водят до превишаване на европейските норми, поради което Европейският съюз налага санкции. И тези санкции, за съжаление, ще бъдат плащани от правителството, но по същество ще бъдат плащани от нашите данъци. Тоест, хем си дишаме мръсния въздух, хем си плащаме за това. Като че ли наистина няма да ни е за пръв път да плащаме за грешките на управляващите, но в случая за какви финансови санкции става въпрос? Какъв е техният размер? Ами, не мога да кажа точно какъв е техният размер. Не съм запознат с конкретиката, но първо трябва да отидем на съд, да се докажат неизпълнението и след това ще бъдат определени и санкциите. По-същественото е друго, че всъщност за мен е изключително важно да се разбере според мен какъв е правилният път напред, защото решението не може да бъде само на правителството или само на кмет, т.е. на местната власт. То трябва да бъде задължително на цялата нация и то по определен начин. Трябва първо на всички хора да се комуникира достатъчно добре какво представлява замърсяването и какви са здравните последици, защото здравният е голям риск и затова грижата за човека е причината да се ходи на съд. Не просто не изпълнението, а здравните последици. И след като хората знаят, да знаят, че те, освен че ще има така наредби и законодателство, което ще ограничава определени дейности и определени видове, да речеме, транспортни средства, също така ще трябва да знаем, че ще трябва да променим малко поведението си. Например, хора, особено в големите градове, където има предпоставки за създаване на инверсия, каквато е София, например, хората трябва да свикнат да ходят малко повече пеша, да ходят малко повече с велосипеди, т.е. с
колела, да ползват малко повече градския транспорт. Разбира се, този градски транспорт трябва да бъде организиран по-добре, за да може да е удобно на хората. Всъщност, ако е удобен градския транспорт, хората ще предпочитат да ходят с него, вместо да ходят с лични превозни средства, които се чудят сега къде да паркират, а през останалото време, особено зимно време, работят на празни обороти и бълват през ауспуха черен дим. Обаче отварям една скоба, защото се хващам за това, което казвате. За реалния човешки фактор ние много пъти сме говорили, но въпреки, че ние сме свикнали да използваме личните си автомобили доста по-често, отколкото гражданите на други европейски столици, България всъщност се нарежда до държави като Италия, които са с доста мръсен въздух също така, а там, да речем, има уреден градски транспорт. Всъщност, кои са основните фактори, за да сме в тази челна позиция по мръсен въздух? Зимно време, в месеците, когато температурите се снижат, едно значително количество от около 50 000 домакинства започват да се огряват с твърдо битово гориво. Това са дърва за огрев, които не са изсъхнали достатъчно, не са под 17% влага. И с въглища, които са с относително нисък калоричен индекс, с въглища, които са лигнитни или с по-ниско съдържание, в резултат на което се отделят огромно количество фини прахови частици. Докато има 50 000 домакинства, всяка една печка, която гори в тези домакинства, се равнява на около 15 до 18 автомобила, които работят на празен ход. Представете си, 50 000 по 15, това са към 900 000 допълнителни автомобила, които се включват в трафика на София целодневно в зимния сезон. Просто защото всяка една печка бълва огромно количество фини прахови частици, много повече отколкото 15 автомобила. И поради тази причина зимно време редовно се получават превишавания на нормите. Особено тъй като и зимно време се получават чисто така атмосферно, географски, тъй наречените температурни инверсии, които поставят въздуха в София под един похлопак от студен въздух, в който въздуха отдолу не се движи и всичко, което си генерираме около нас, си остава при нас и си го дишаме. Специално за тези печки, които бълват отровен дим, Столична община още от преди няколко години прави кампания за подмяната им. Какво обаче се случи с тази кампания? Ами, явно не са намерени подходимото кампания. Има някакви плахи опити да се получава подмяната, но тя не е систематична, не е пълноценна и явно, освен позитивните стимули с така безпроблемно замяна с по-енергийно ефективни средства, трябва да има и малко повече административни мерки, които да предвиждат хора, които замърсяват въздуха на всички останали, да има съответни санкции. Разбира се, винаги се появява варианта, ама защо гледате печките, а не автомобилите, а пък от автомобилите, защо гледате автомобилите, а не печките, трябва да се почне от някъде и трябва да се започне сериозно с както с административни мерки, така и с позитивните стимули, хората да променят горивната си база. И не на последно място, изключително важен компонент в дългосрочен план е енергийната ефективност на жилищата, защото колкото по-енергийно ефективни и изолирани са жилищата, толкова по-малко ще се налага да ги отопляваме, т.е. с по-малко дърва или с по-малко въглища или с по-малко енергия по принцип ще се отопляват жилищата, ако те са енергийно ефективни. Така че в дългосрочен план решението на проблема с замърсяването е енергийна ефективност на жилищата и уреден градски транспорт. Добре, аз обаче, ако ви върна пак на наказателната процедура, колко години имахме време да се справим с този проблем и предписанията, които бяха дадени от Брюксел по-рано? Първата процедура, която помня, беше преди около 3 години, когато организирахме въздух за здраве. Тогава имаше същата такава процедура, само че не се стигна до глоба. И тогава пак имаше предписания, пак имаше обещания, че ще се поправиме. Виждаме, че 3 години по-късно нещата не са се променили кой знае колко много. И затова трябва да настояваме, тъй като все пак става въпрос за нашето собствено здраве, за здравето на децата ни и за здравето на внуците ни. Така че при всички положения трябва да настояваме не само защото ще ни глобят, а защото дишаме това, което си генерираме около нас си. А има много неща, които могат да бъдат направени. Може да се направят нискоемисионни зони, може да се направи политика за контрол на горивата, може да се създадат позитивни стимули да се увеличава енергийната ефективност на жилищата. Например, паспортизацията на жилищата и съответна данъчна политика, която предвижда по-енергийно ефективните жилища да са с по-ниско данъчна оценка.
Много простички звучат тези неща за приложение. Странното е наистина, че не ги правим, защото всеки един от нас може да вложи по-малко, за да дишаме по-чист въздух, ми се струва на мен. Абсолютно, абсолютно. И не е въпроса само да мислиме защо държавата или общината не си е свършила работата, но държавата и общината са в позиция да могат да организират всичко останало, така че тяхна е отговорността за организирането на всички останали стимули. Тоест, когато това не е организирано адекватно и хората продължават да се опитват да живеят така, както са живели в миналото. Обаче оставаме с впечатлението, че проблемът като че ли е на софиянци, а пък той засяга цяла България. От цяла България се прехвърля в Европейския съюз и оттам в целия свят, разбира се. Защо точно говорим така конкретно за София? Защото София има първо най-голяма концентрация на жители. 2 милиона от България са в София, защото София има съответната географска позиция и близост на планината, която гарантира, че зимно време много често имаме температурни инверсии, защото продължава и в София относително малка част от населението да е обхванато от централно отопление, защото в София градският транспорт е развит, но недостатъчно. Има много причини защо София. Но при всички положения най-голямата концентрация, съответно най-големият здравен ефект върху населението от замърсяването на въздуха е София. Разбира се, има и градове като Русе, градове като Пловдив, които също не са много по-добре. Там също имат своите предизвикателства и също и местната власт трябва да прави много, както за ограничаване на горенето на неразрешени боклуци, така и за създаването на условия, така щото централизирано отопление или други енергийни източници, като термопомпи, климатици и така нататък, да могат да бъдат използвани по-широко, за да може да получим по-чист въздух над съответните градове. По приблизителни оценки на Европейската агенция за околна среда, близо 400 000 души загиват от мръсен въздух всяка година в Европейския съюз. Така ли е? От които 15 до 18 000 в България. Много сериозна цифра е това. Абсолютно. На базата на какво се изчислява тази висока смъртност? Веднага мога да ви обясня. Имайки предвид обаче сравнително около 600 до 1000 човека средно на година от автомобилни катастрофи и сега виждаме около 5 до 6 хиляди човека от COVID в рамките на една година, сравнете това с 15 до 18 хиляди загинали в страната от въздушно замърсяване, но то някакси не се регистрира, защото малко трудно обработваме данните за замърсяването и ги свързваме с смъртността. А причината и от COVID да имаме висока смъртност, и от въздушно замърсяване да имаме висока смъртност е, че причините са общи и това са честотата на хроничните заболявания, които са рисков фактор и за COVID, за заболяване по-тежко и за гибел, и от въздушно замърсяване, където предразполагащите фактори, като сърдечно-съдови заболявания, диабет, хронични белодробни заболявания, са същите. Така че причините, които водят и до двата вида увеличена смъртност, са общи и те са както причина, така и последствие от въздушното замърсяване. Защото хора, които живеят на високо ниво на въздушно замърсяване, развиват тези хронични заболявания. Така че един вид въздушното замърсяване подложи на COVID по-лесно да постигне своята висока смъртност в България. А също така и когато сме хронично болни от белодробни, сърдечни и метаболитни заболявания, това пък е гаранция, че пиковете на въздушното замърсяване ще доведат до повишаване на нивата на смъртност. Във всеки един наш разговор с вас ви питам как да се пазим, защото това е основното. В крайна сметка, как да се пазим? Ами, имаме краткосрочни решения и дългосрочни решения. Краткосрочните решения са носене на маски, каквито сега носиме за вируса, само че за фините прахови частици трябва да носиме маски тип FFP2 и FFP3. Това са маски сертифицирани за филтриране на прахове. Има ги широко разпространение, вече доста хора знаят за тях. Това е когато излизаме навън. Вътре в затворени помещения можем да си така да закупиме пречистватели на въздуха, които филтрират въздуха и изчистват въздуха вътре. Но това са краткосрочни кръпки. Това не са решение на проблема. Това е опит да се спасяваме поединично
Това не е дългосрочното решение на проблема. Дългосрочното решение на проблема е адекватни политики и мотивация на хората, така щото да замърсяваме по-малко, за да дишаме по-чист въздух. Наскоро стана ясно, че София ще си сътрудничи по отношение на мръсния въздух с Лондон. Какво можем да научим от тях и от други европейски градове? Ужасно много може да научим от тях, защото Лондон е един от градовете с много, така, много драстична политика за изчистване на въздуха, включително с въвеждане не на нискоемисионни зони, а на зони с нулеви емисии. Т.е. там, където са определени географски области от града, не се допускат автомобили, които въобще замърсяват въздуха, което значи преобладаващо електромобили или такъв транспорт, който е колело или велосипеди и крачен транспорт, да може да се разхождат хората. Въвеждане на зони с нулеви емисии, както по отношение на трафика, така и по отношение на битовото отопление, са средства, с които може да изчистим града си, само че те са свързани с това, че част от хората ще бъдат засегнати, защото хората, които в момента имат замърсяващ автомобил, ще трябва да си го сменят или да се преместят на друго място да живеят. Хората, които се отопляват на твърдо битово гориво, ще се наложи да си сменят горивната база или ще се наложи да се преместят на друго място. Това не са толкова лесни решения, т.е. те създават социално напрежение, но ако искаме да живеем дълго и здравословно, трябва да ги направим, тъй като има безспорни научни доказателства за това, че въздушното замърсяване създава купища здравни последици, от които страдаме и ние, и нашето поколение. На няколко пъти, може би на два пъти, всъщност от началото на сезона до сега, заради мръсен въздух, София пускаше зелени билетчета за градския транспорт. Виждат ли се реално някакви промени, когато се пусне този зелен билет? Остават ли си наистина хората автомобилите? Ами, щеше ми се да имаме систематична информация, която да може да погледнем и всеки един от нас да си отговори на този въпрос, защото аз на този въпрос в момента не мога категорично да дам отговор. Със сигурност част от хората го правят, но ако те са пренебрежимо малка част от хората, то тази мярка няма особена ефикасност. Тоест, тя я има на хартия, се изпълнява, но реално не довежда до кой знае какъв ефект. Ние трябва да може да измерим количеството трафик, който е намалял на базата на това, и това да е широко достъпно за всички хора, за да видят, че тази мерка работи. Ако пък тя не работи, да престанем да я ползваме, защото просто да има такава мярка и да се хвалиме, че тя работи, а пък всъщност да не върши работа, не е особена опция. Поне не е нещо, което се отнася до здравните последици на замърсяването. Какви бяха реакциите, след като стана ясно, че вече срещу нас стартира наказателна процедура? Какви бяха реакциите на Столична община, на властите? Като че ли самата тема някак си мина така между капките от вълна от COVID? Някак си не заговорихме много за това, че е поредната и то доста мащабна санкция срещу нас. Имаше обсъждане на програмата за качеството на атмосферния въздух на общината, на Столична община, където имаше доста колеги, които въведаха множество предложения за промени, за допълнение към тази програма. За съжаление, отправените предложения някак си не намериха място, не се получи диалог, не се получи чуваемост. Имаше едно представяне на програмата, която беше представена в доста финализиран вид. А има много неща, които могат да се направят в сътрудничество с неправителственият сектор. И аз апелирам, както по отношение на измерванията, така както имаме граждански инициативи, които измерват качеството на атмосферния въздух, така има и много интересни и полезни идеи от гражданският сектор, които могат да бъдат включени в една такава програма. Защото, пак казвам, когато някой смята, че единствено те са отговорни за въздуха, се получава така, че другите хора, когато кажат, ама вие нали искате да бъдете единствено отговорни, те почват да се дърпат. Това е обща отговорност, тя трябва да бъде споделена. Единствено в партниране с неправителственият сектор и държавните институции и местната власт може да се получи трайно решение. Всичко останало ще бъде решение на парче, ще бъде отмятане на това, че сме свършили дадена работа, а пък в края на краищата резултат от нея няма да се види кой знае какъв. Всъщност в този дух имаше няколко граждански дела заведени срещу Столична община. Какъв беше резултата? Все още няма резултат. Делото предстои януари месец да се гледа. Така че продължава делото. Способни ли са наистина граждански организации да осъдят общината за подобно нещо? Способни са. Точно така е. И причината за това е, пак казвам, липсата на медиация, липсата на партниране. Защото ако има
разговор, ако има разбиране от двете страни, ако и двете страни виждат добронамереност при общуването си, няма да се стига до съдебни дела. Това е същото и деца вика и при бракоразводните дела. За да се стигне до бракоразводно дело, нещо се е счупило преди това и липсва достатъчно медиация, да липсва достатъчно преговорен процес, за да се стигне до взаимно приемливо решение. Истината е, че никой не иска да осъжда Столична община, просто всички искаме да дишаме чист въздух. Благодаря ви, доктор Симичев, за този разговор. Мисля, че беше много интересен и полезен за нашите зрители. Останете с нас, уважаеми зрители, и Гледна точка продължава след малко.